Bravo, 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 bravo. Kočko je na sofa, vrlo.
Thank you.
Бяга, бяга. Може! Ne, Simo!
Добре, Насе, добре. Не, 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 аз. Викай, защото не виждам нищо.
Хватнил. Кога само затвори средата, нищо от средата стига. Кога пак ти? После тук това вратар да играе, бе. После вратаре, бе. Но се пи да си играе. Много затваря, бе. Ама не и към човека, бе. Не, не си трябва да затваря, бе. Ама не, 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 Къде там е? Ама, доста го с него. Опа, Никол! Скоро ще кажа.
rezerve. Цели беше доволен на очаквате. Да, да, да. Сити Марио.
Ники. Добре, добре, Ники. Не пропускай, чукни. Чукни, аз съм на 5 часа чуши. Обърни се, видни си главата, се обърни. Кога защитни, кога? Центъра някой! Идва Марио. Тук е гърбо. Просто не навътре, Милен. А, така. Гърбо! Добре, сега става. Идва. Също не е дал стоп. Кол ти? Срещни!
Нали ти? Ти ще го отвори до топчите към обе. Не, не, не. Ще го отвори. Няма право да играй на малки неща. Стиго! Мапе! Пак сме! Има си правила в тази лига, бе! Кой да сменя? Става, става! Добре, Наце, внимавай само. Това беше чика-чиква. А? Айде, айде, упроси се, човек всеки! Ники, бе, ти баря по-гон! По-гон, наре, до край! Браво! Браво, Насе! Браво, Насе! Не, да, Насе, извиня! Ого, дома е! Айде, отзад ти сам, Ники! Ники, зад те! Тръгна Васко, тръгна! Ай, идва! Идва! Васе! Васе, дай на камен! Взимай наше, взимай наше! Наше е дяло фаул! Хара! Хара! Иди! Ето, сам си обръзди са! Тико! Сам! Прибирай, чопър! Прибирай! Браво, чопър, няма нищо! Опа! Е! Ари, ей! Ти си Ники! Ето, ето, бутай, бутай! Бутай, айде, двама на един! Завършвай! Ари, браво, учи, учи, браво, Васко, браво, Васко! Айде, обръщи се! Учи, много си напред! Браво, мачо! Сам слишка! Иза! Може! Не се гориш! Супер, далеч си е! Шаря! Шара, ай, няма нищо! Далече си от хората обаче! Айде се ключи човек! Гледай го Чопър! Така сте! Да се е тръгна! Се! Ма ни го стане! Ма е влиза! Тръгна нага! Дай, дай, яко е! Отзад е! Айде! Браво! Добре, Кика! Айде, всеки до човек! Уйди тук! Ето ще искам на тета! Ей! Още така, Марио, затвори! Тръгна, Марио! Марио, дясно, Марио, кърка! Още, още! Ти си, само стой! Ники! Нека, няма къде да иде! Уйди! Браво е, джи-джи! Айде, стой тук, прекъп! Отзад е Ники, браво Ники, тръгна напред. Отзад е Ники. Браво, Джи. Браво, Джи Джи. Пробай, пробай. Ники, лево. Айде, айде, Васе. Попърчва. Ай, ай, ай. Без фал, Васко, без фал. Ето. Айде! Айде! Айде!
Uđi, uđi, daj gulička, atka. Eto je, eto je. Aj prvo te. Ti si, ti si. Bravo, Kiki. Gledaš go tuka. Kiko, bravo. Ede. Eto, Mario, Mario. Točka, točka. Kiko, stoj pri njegu. Mario, žinaj se, Mario, ovako. Što trgni, Mario? Što trgni, Mario? Kiko, blizu. Mario, zove ga, Mario. Toš taka, toš taka. Bravo, zase. Mario, Marole. Ajde, naša! Brzo, brzo, brzo! Ajde, Kiko! Mario! Ple sudan! Dobre! Ajde, karavi gen! Eto, Snego! Gori, gori, gori! Tega, tega! Tega! Ajde! Igraj! Igraj! Ajde do čoveka, orientiraj se do čoveka. Čeka, na te dvojni... Čeka, ja mi se pošta. Viš ti tu kada lečnija? Koga zatvore? Še blizane vatri, še blizane vatri. Bravo! Sam! Sam, zatvorej! Ne, ne, brze. Dobre, dobre, dobre. Ja ću ga ukinu. Toštka! Evo tko, Mare. Mare. Bravo. Bravo, Kika! Bravo, Kika! Čopar, centra! O, zlezna! Atka, Mario, snegu! Naši ste minavali pokri. Minavali za Čopar. Niki, beču, beču, Niki! Ама Марио, баш дай му се на Иванов. Той ни как виждал, че си отдат. Той ме казал, обаче първо тръгва и тогава... Няма нищо, айди, няма нищо. Айди. А, добре, Марио! Извиняй, доктор, кой? Помагай, точка, Чопър! Браво! Тук има човек! Браво! Браво, Ники! Ай, Ари! Ари, ей, Зебри! Прибери ти! Васко, гената дойде, ако трябва вратнете се почини. Чакай, стопам! Това те е привърчен. Гога, е сега с отзаде. Айде, тика, ей! Ajde! Šta? Šta? Pasti! Dobre, ok, ajde, ajde. Uloviš, uloviš. Bravo, ajde. Harče! Šemini! Ajde, se noje. Ajde! Ne taka, ne taka! Levija, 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 levija. Левия! Добре, дига реката, застани при топката, при топката! Опа, до човека! Аре, няма нищо да остави го да ни дава, играйте! Браво! Няма как да ми е. Уйди наляво.
Център е сам. Виж какво става? Виж какво стана, бе, мая нема. Браво на се! Аре, е, ти хората! Гледай хората! Гледай хората, дигай хората! Баско, на следващия лаза се върти с гената. Дай, Кико! Браво! Гледай, ме, мане! Браво, Уиджи! Налаво! Браво, Ники! Айде! Айде, Марио! Охо, айде, взимай! Уиджи! Уиджи! Ако искаш после с гената! Не знам, ма. Айде, Кико! Ти си! Айде! Браво! Браво, Катер! Ай, здраво, Тап! Здраво! Айде! Айде, Дитър! Иди с гената! Не аз, не аз, Марио. Да влезе само Васето отпред. Сега по-защита в крам ми го разбегаваме. Ей, ей, ей! Марио, стой! Марио, стой! Стой, сега ще мога ще направим смело. Стой, смело! Чари, бе, гледайте играта, бе! Браво. Играй сега и сега ще стой, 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 много хора говорят ти, спрети малко. Давай, е, пъти са, бе. Да, ще да. 100 човека, да го обиширени, мани. Долу, Марио, Марио, долу, долу. Дали, бе. Давай, гледи него, аз съм с него. Браво, Ники. Добре, стой, ами, кой стал? Браво, Марио. Баско, него. Браво. Аз съм, тук. Мишка. Опа! Ето, чакай, чакай смелата! Изчакай смелата! Бързо! Бац! Ай, Марио, ела! Камбо не е по-добре. Да. Васко, на следващата като е в нас топката! Абе, че си е да не. Якъм го отрешим се. Браво на се! Не се фърли! Не се фърли, слушай, моя! Камба! Ей, камба! За какво са първо? Айде, обърни се от човек всеки! Отзад, Ники! Отзад! Чопър тръгна напред! Отзад пак! Макай, браво! Ники, готови си! Само към центъра, гейте! Браво, Кико, ето, Кико, чакай, чакай с мят. Чакай, Баско, я да направим. Опа, тайм аут на следващо. Главния, тайм аут на следващо. На следващо. Да. Айде има 3 минути. Колко има? 3 минути, Камба прибира гледане. Верно ли има 3 минути? Да. Камба тука. Срещаш, Гена. Гена, оставаш. Оставаш средата. Тръгна. Така, Камба. Ето е. Няма нищо, прибирай, Чопър, прибирай, Чопър! Чопър, прибирай! Нищо, нищо, Ники, лава! Прибирай! Опа, тука! Ники! Точно така! Зад гърба, Чопър! Браво! Покоро! Тъча, дяй! Браво! Ето е! Ари, Гена! Прибирай, Гена, прибирай, помагай, точно така! Точно така! Аре, срещай! Гледай! Ау, хорошо! Ай, чекайте една минута! Ари, има 3 минути! Камба! А си се почне на всяка топка, вече. Какво бърши да го? Няма това. Викам ви, какво бърши да го? Замахва се. Няма да е там, бе. Тук е много хрен. Слушай, чете се. Пак е много,
Наша ли е? Наша. Наша е. Идва Гена. Право Гена. Прибирай, върни. Камба прибирай, чопар. Ето, една се е спокойна. Браме, Гена. Не бързо, не бързо. Айде сам си, сам сам! Няма нищо, бръсти, чопар, прибирай. Ляво, не, дясно камба. Ляво, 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 ке! Ляво мислете! Ето, ето, ето! Бабничко, бабничко! Опа! Чакай, чакай до своя нещо, така се бъркаме. Той аз сега цял матч го бъркам. Нас ме накара да се привлечем, той зелен. Така. Спри! Браво, Гена! Играй, играй! Ще е спокойно, браво, Гена! Няма спор за работа, спокойно! Движете някъде! Чопър, мислете! Завършвай! Браво! Не бързаш! Не бързаш! Не бързаш! Ники иска! Обайте, братаря, бе! Виж го отзад, Гената, бе! Браво, Ники! Идва, Ники! Браво, Кика! Прибирай! Ери, прибирай! Срещай, камба! Спокойно, чопа! Спокойно е, пичо! Ай, всеки до човек, всеки до човек! За какво всеки до човек? Кога тръгвай, кога? Ау! Браво! Браво! Ари, бий тя, бе! Бий тя, бе! Една кратко, топа, една кратко! Ай! Спуси си я! Сам! Ето, ето, не бързаш, не бързаш! Ай, Азия! Изчакай смяната, камба, я да направим на смяна, ай! Ева, Марио, ари, Марио! Отзад, Марио! Марио! Напред, напред, иска, отива, не иска, ще няма нищо, върни чопър! Не бързай! Не бързай! Ляво! Мариус, Тарасов! Гена! Браво, Ники! Ари, гледай хората! Ей, влезе на първа група! Срещай! Срещай! Ари, ой! Ари, чукне някой вратаря да е стара, бе! Не е готов. Ето, наше, наше! Гена! Гена! Ари, колко време има? Ей, главния, колко има? Ви две от девет, на тази малки имаш три, бе! Върви, чопър! Фаукта, браво, Ники! Ари, ари, прибирай! Зад, чопър! Марио на гърба, Марио! Браво! Ари, Боско, Боско! Боско, прибрам отзад! Наши, към лошо! Ляво, Марио! Ляво, Марио! Ето е! Браво, Гако! Браво! Хайде всичко, се обидаме, внимавай! Марио! Ари, ей! Марио! Айде! Айде, бутай! Добре, добре, прибирай, Гатев! Гатев, прибирай! Още, Васе, още! Марио, на кой не вече към вратаря? На кой не? Ето, помагай, помагай, отзад, чупър, зад теб, човек! Отзад ти сам, Баско! Браво, е! Е, отзад ти сам, бе! Отзад! Абе, гледай ти хората, бе! Ай, нарежи, човек! Ники, зад тебе, Ники! Без човек си! Марио, браво, Марио! Браво, Марио! Ето я! Колко време има? Айде, де! А? Айде! Гледайте с хората! Гледайте с хората! Ето, ето! Браво! Айде! Браво, Ники! Ай, заставай там! Ай сега правилно, на редъца! На близкото! Браво!